Ами хайде, котета, вече е средата на януари и New Year New Me няма да се състои, ако не си станеш от газът сега. Какът и Линшо ще бъде с теб да ти дава задачки през всяка стъпка на това приключение. И за вашата мотивация стартирам нов сезон на поредицата. Ако ти трябва мотивация за чистене или лайфхакове за дългосрочен глоуап, мила, това е поредицата за теб. Преди да ти споделя задачата ти за днес, искам силно да те насърча да ме последваш и да ми харесаш видеото, ако искаш да ти излизат още от моите clean girl vibes, мила. И сега започваме с първата ти задача за тази година. Слушай внимателно. Чистиш у вас цяла сутрин, хубаво ти е, готино ти е, ставаш педикюр, маникюр. Ето какво да направиш, мила. Намираш Рали в Инстаграм. Молиш се на Рали да те вземе, защото тя е богиня на този свят. И когато Рали те вземе, отиваш, кланяш се пред нейната красота и нейният абсолютен талант. Наслаждаваш се на най-носталгичната и комфортна обстановка и на най-изписания и стънчен детайл на твоя нока. Рали ги убива тия ногти, изяжда ги. Излизаш от салона, щастлива си. Тази година вече е по-успешна от миналата. И на всичкото отгоре вече си изтъркала и измила. Всичко у вас с старите ногти и тези няма да барнат нищо. Пишете в коментарите коя е следващата задача, за която ви трябва мотивация. Само да не е даскало, там не мога да ви помогна. Прибираш се, мила, ядеш авокадо. Лека нощ.